само ходиш таа камера, бе? Шпион. Mm-hmm. Прекрати да ни шпионираш и изверши полезен труд за обществото. Ми да, бе, аз това правя. Придеш, бе. Ял ли си дали твоята фамилия има всичко за ядене и гиена? Да не оставам гладни хората. Моята фамилия се самообслужва. А имате ли за пиене, защото леди Кателинка и Нели са смутителни особени? Типно ли си нещо за пиене? Тя Нели си поиска кафе, пие кафе.